хубава. Много се отваря като цвят това. Да. Само знаете ли какво си мислех? Дали така да го направим, както беше? беше? Той е с яка. Тя не иска яка. Или така да го направим тук със същата дантелка, нещо така. Сещате ли се какво искам да ви кажа? Да, разбирам. Яка не искате? Тази, която беше... На блузата? Да. Не. Дали да промениме малко? Сега ще донесе яката да видим. Може да сложим по-скоро тук да го отворим с дантела, да е отколкото с яка. Да, нещо така. Така ги гледам. Така, тук пак ще има маншет, по-широко. Исках да видя колко е на ръката. Така ще застане. Да. Тук дължината така ли ще остане? Да. Ще нали е добре дължината? Ако искаш да сложим нека да има цепчица. Да ми е по-спокойно. И трябва панталона да е по-такъв, да кажем панталона да е по-лъскав и по-така прав. Нали ще мога да си намерим? Аз ще заведа за да не е така набран. Аз имам и другия, но защо той е обух? Да. Къде е карано гориво? Нема да сменяме правителството. Да, разбира се. Яка му гледа, да видим сега с яката. Тя така ще бъде яката, по принцип. Или така да си остане малко. И трябва да ти кажа, че става много красиво. Много красиво става, и аз така си. Сяката е по-добре, отколкото дантел. Малко ще я отворим тук. Ако сложим тук дантела, много бабешко ще стане. Добре. Но може да се отвори малко обратно. Да, ще свалим извивката надолу, защото е много нагоре. Просто някак си при нея и да дойде малко по-надолу ли ще дойде Ирена? Да, ето така ще дойде. И яката няма да е там на устата и да влиза. Ето тук ще бъде. Така. Да. Добре, майче, добре, мама. Защото тани се качва на устата просто. Тук тялото я се взима. Да остане. Искам да се отиде да остане. Той не се вижда. Не може да си сложиш онзи триумфа, може да си сложиш другия. Може на гърба вратната да се позатвори малко повече. Не. Триумфа заминава вече. Или на рамото да се обере. Не, то няма и на къде място. Тук е добре, защото тя има тук изпъкване. И ако сложим до тук, яката ще се качи ето тук. Плюс това няма как да затваряме ръката. Тук е достатъчно широко, ще се преизрежа ръкавната. Малко да се отвори. Да, малко. Как беше ръкава, като го качваше? Добре, моле. В смисъл, има ли място да се отвори? Може ли малко е така ръката? Малко, много малко от към дантелата. От към дантелата. Защото на синята рокля имаше място да се отвори. То има лека надръжка, само колкото да се нанесе там. Добре, не е добре много да се увеличава. Освен да се скрои на ново долната част. Да, ще смениме долната част. Да е по-широка и ще стане. Има креда на масата. Върху това не пише. Той има. Оставате си. Как ще стои това нещо с пола? Не мога да се занимавам и с пола, и с... Права пола няма къде да я пъхнете просто. Разкроена пола на нея няма да изстои. Панталон и по-тесен от този, по-около крачова. Около крака. И трябва да е по-прав, а да не е така... Единия панталон, тия нали са готови неопрените, да й дам да сложи, защото те са точно такива. Да, само подгъв нямат. Да, точно такава материя и такъв Няко ми стане. Такъв неопрен има тъмно син. В складовете могат да ти направят тъмно син. И той е подходящ тук за корем, защото събира корема